Аз съм Борочкият и сега играем Майнкрафт. Да, виждате, в друг сървър сме, защото другия нещо се бъгна. И ако искате, ако се оправи другия сървър, може и там натъка. За сега тук ще цъкаме. Тук не съм играл друг профил, ама много съм се развил там и ще е тъпо да започнем от някакви дълнаброни и някакви такива. Сега ще цъкаме в футбол. Видим някакви китове. Да, тук има кит храна и... Да, кит храна, кит инструменти. Потом ще си правим къща. Сега само да напиша всякакви ларпове има, че да отивам за футбола. Най-малко ще поиграем само на футбол. Ларп. Според мен ларп футбол. Ларп фут. Ай! Поне на цели, това е готъптозон. А, не, това е дърво. Странно. Сега нека да отидем. Аз искам на футбол, аре! Аре, съм хар степсъл. Айде, вкарам гол. Айде, гол. Аре, на футбол. Чакай, я го дай това, бе. Аре, бе. Айде, де. Той ще бия дух. Държиш ли? Пазиш ли? Педал. Метап се съджаран. Футбол. Снимам клип. Аре, футбол снимам клип, е педал. Хайде, де. Значи само да прочетем. Ендерпелите са строго за... Нека засъджа слайма. Аре, слаймче, бързо! О, ямаха. Директно... И да, господа, ще чакаме една минута. Ще спра клипа като дойда и ще се видим след това на секунда. И добре, дами и господа, върнахме се. Още никой не е влязъл. Нека да не бъдем част от публиката. Да, както ви казах, че днес ще снимам с един френд, ама той е на училище, аз пък после съм на училище, явно петъка ще снимаме заедно, петък го често, сега четвъртък. Утре, значи. Ще има много печен клип, няколко ще кача утре, към 7-8 клипа ще кача утре. Да, ще си оставим този сървър явно. Другия, да. Нищо не сме направили, добре. Пиша спам. Взимам китовете да си правя тъпата къща. Сега ще ви покажа стария ми хом в другия ми профил, но няма да влизам тази чакайте. Кит. Джия. Да ми лъжите, бе. Кит храна ти дал 500, не 500. Кит храна. Ще има описание, в описанието ще има IP на сървъра. Значи арестъпа бебе бърба. Такова нещо аз никога не съм.
Тиева. Извинявайте, че псувам. Тиева майка. Аре де, аз път цъкам ентър. Бебе. Да, ето тук. Ето ми го. Горната част не е лесната, за жалост. Вижте. Това не е лесно, ще е хубаво. Да. Добре. Ено, бутах си само моята си къща. Ето светло. Аз в един клип ви казах, че изказвам светло, да, но ви може че само строитаме. Дами и господа. Дами и господа, сега ще ви покажа какво направих в този сървър. Ето натам, видях една нелесната къща, но нямах място. Сега ще ви покажа. Сега ще видите, дами и господа, какъв водопад направих. Много е голям. Там, да, ето го. Това аз съм го правил. Не беше много време. Знаете ли колко е? Някой ден ще го... Цялото ще го направим до вода. Ето там исках да видя къщата. Дали е лесната. Сигурно ще го грифа и съжалявам за този, който... На този, който ме къщата. Ако гледаш клипа, сори. Да бе, нали аз... Да бе, мен ми трябва айрон. Да бе, аз се сетих, що. Да, явно няма да стане днеска. Добре, чайте сам. Kit инструменти. Може да кит инструменти. Сега ще имам да вземем дърво. Чайте, че чувам мъжко зомби. Ден, това е лесното. Чайте, ето го и водопада. Да, ето го, вижда се. По-там може да е... Значи, дами и господа, виж какъв. Това ми е идеята. Значи, отгоре да пуснем и там да си има такъв. Това. Яко добър. В другия сервер, който цъках Soulcraft. Не мога да хода. Тук че отивам на таме. Гледай, то колко е било голямо това. Ще си направим къщата надалече. Натам знам, че върви към спана, само това ще ви кажа. То... Да фак. Колец. Аре. В този клип, значи, ще се развием. Потам и на PvP ке ходим. Евентите, отколко разбирам, аз не разбрах вече аз колко са евентите. Са май събота и неделя. Изкопаме кола. Този клип няма да е много дълъг. Чакай само да видя нещо. Добре. Втори епизод към клипа. Няма да има. Ето. Не. Сложим малко cobblestone. Дърта се аниматра. Аз да се полух. Ето го направя, че се опитва да не се. Гаджет. Техина YouTube. Техина YouTube.
Ако сега следвам по най-готиния начин, по най-печения, си направим стълб, една умрела стълба. Ето дами и господа, вече е трудния стълбата за качване нагоре. Тук една стълбичка. Ето виж колко яко. Ето 48 галста. Поне с так да съберем. Чиста. Аз. Майка ми е баба ми. Колко събрах? Стаки 3, стаки 10, нещо такова събрах. Браун. Маджол, поздравления. Поздравления на Маджол. Топа излезна. Маджол, ако гледаш клипа, ти си пичага. Ти успя. Свърнем дърво и ще спираме клипа. Другия клип ще си правя къща или пък може. Лава, ес. Значи да, след тук аз купах. Аз лавата не съм я виждал до сега. Странно. Ето да съберем малко дърво. Ако се оправи другия сервер, в който цъках Soulcraft, може в него да цъкнем, но сега ще си направим. Не ме интересува, сега ще продължим да си цъква в това. Не път 10 епизода да направя тук. Цъкам. The fuck. Утре петък е. Съжалявам да лагай в този клип, ама тъпо ми е бъгъв. Бам. Колко дърва? 21, а сервера 30. Взех ПС. Може би ще снимам и на GTA 4 на PlayStation ми и на GTA 5. Добре, това ще е края на клипа. Сега напишем спам, се върнем на тъпия спам. Добре, дами и господа, това ще е... Добре, дами и господа, това ще е края на клипа. Ще се видим в следващия клип. Ако ви е харесал, коментирайте, абонирайте се за канала ми, харесайте клипа. След по един... Да, така и... Добре, дами и господа, на новия хареса клипа и до скоро.